един приятел беше с новата хик шестица и сме три коли. Новата хик шестица, примерно Туксона и Аусмицата. И трябва да влезем в една кална нива. Да гледаме един парцел. Да купуваме парцел, да правиме там, като вилично селище, къщи, инвестиционно. И, и нали, всички гледаме или към Туксона, или към хик шестицата. И нали, вътрешен диалог. Ние бяхме 4 човека, вътрешен диалог. Те, ако искаш да влезем тук с Туксона, защото просто хик шестицата просто е по-скъпа кола, ама пък хик шестицата е така по-висока, по-способна. И един от моите приятели, Тони, вика: братле, осмицата и двете коли ще ги изкрия в джоба си. Аз викам: ти лут ли си? Виж как ще вкараш лимузина тук в тази кал? Той вика: гледай сега какво става. Аз тогава дори не знаех, че с въздушното за вдигането, защото ми беше пресна, нова ми беше. Той като я вдигна, като направи някакви дрифтове в кълта, той зора цялата кал, направо разцепи всичко и вика: брат, ти имаш кватро, осмица, ти лут ли си? Много ме впечатли тогава. Много ме впечатли. Много, много удобна. Може би и самата бройка така. Тя е 4,2 Тя TDI. много. Да, две турбини, 355 коня, 4x4 ZF скоростната кутия, 8 скорости. Оригиналните и стандартните джанти заводските са и 20, с всички екстри вътре, с обдухване, масажи на седалките. Брутално яка кола. Като зареда резервуара имам за 1000 км.